Смилян, господин Фасо и господин Катастрофа. Чудесен ден за игра! Ох, тези деца! Тези деца пабели правят! Деца, какво пак сте направили все до само с вас ли да се разправям? Всеки ден! Извинявай, мамо! Пак сме наказани! С мой екран мога да си погледам на телевизора. Кой пак чука? Но вкусна вечера ще приготвя за децата ми. Кой чука? Ще има контент в читалището. Радате се да забавляваме. Нека да бъдем приятели, приятели, добри. Да се караме и да не се съдиме. Ура за приятелството!